Добре, следват вашите мемета. Цвети се радва сега много. Айде. Айде. Дали? Да. Когато се опиташ да разбереш жена. Да. Това от Мартин Стоянов. Да. Круши, аз бери. Иди я разбери, да. Следващото меме. Разговор на баба и внук. У село Градешница. Вчера ги удари град, между другото. Така ли? Да. Градешница? Да. Нали има ракети, що не са разбили? И они разбиват на Клеводол и оно го кара къде Градешница. Ли да разбият и към Градешница? Нема ракетни... Утре ще че зънна на нашите. Я говоря, да свършете ни горе с нашите народни представители да дадат 2 ракети за Градешница, ако имат. колега, тия па вече не са депутати. Разговор на баба и внук у село Градешница. Ало, бабо, звъня ти да те питам как си. Па питай. Как си? Мани, не питай. Това от Мартин Стоянов. Сетих се пак за този виценик Врачански. Това беше и врачанска история. Двама се виждат в туалетната, ама не са се виждали 30 години. И един вика, как си бе, какво правиш? И той рекал, пикам. Краси. Когато си мислиш, че си видял всичко. Удари баце Пепи. Удари баце Пепи. Ракията сега заключи, искате една. Да, Мартин Стоянов. Ти биде. Мартине, праща ни повече такива. Шенцето е ПВЦ иначе. Следващото меме. Когато дойдат гостки у дома и някоя лелка ми каже, дай леля да те цунка. Какво от това, бе? Кокошка. Това е трътката отгоре и очила. Ма според мен е рекла така. Малко, да. Малко е. Да. Свирчо. Следващото меме. Какво открадна, бе, Асане? Един съндък уси. Какви уси, бе? Едно малко жълто, дето мармалад прави. От Мартин Стоян. Един съндък уси. Той е вземал откраднал кошеро. Следващото меме. Разговор лом. Мамо, оти мачката не пие рекия. Оти она е животно. Значи от дома само татко е човек. Пак от Мартин Стоян. Виж така как се е изпържил. Да, гнал си я завали. Ама мисля, че тази мачка са и давали на сила рекия. Трябва комитета за защита на животните да обърне внимание. Виж как го отпусна на краката. Гледам го един как 40 минути държи телефона до ухото си и мълчи. Викам си, то сигурно се кара с жена си. Пак от Мартин Стоян. Да. То сигурно се кара с жена. Добре, 40 минути е добре. Всеки е минал през това. Пак Мартин Стоянов. Да. Извинете, но допреди карантината това беше бар. Сега гледам ветеринарна аптека. Тихо и кажи какво да ти сипя животна. Пак от Мартин Стоянов. Следващото меме. Пак от Мартин Стоянов. На каква възраст си? В разцвета на простотията съм си. Това за нас. Да. Пак от Мартин Стоянов. Между другото, на това момче е хубаво да свържем с него, му да дадем някакъв подарък. Нямаме бюджет. Сега една фанелка с вечета на Северозапада, мога да му направим. Нямаме такива фанелки. Ще му дадем. Аз ще поръчам една специално за него. За Мартин Стоянов. Нека да се свържи с нас. Добре. Другата седмица ще покажем фанелка, ще му изпратим. Следващото меме. Цвети, вижте, направете една фанелка. Само да ви кажа. Човекът изобретил дивания, след това не е изобретил нищо друго. Пак от Мартин Стоянов. Следващото меме, ако имаме такова. Дядо и внук си говорят. Дедо, коги се прави сребърна сватба? Когато ти посребреят косите. А коги се прави златна сватба? Коги ти пожълтеят гащите? Да, много точно казано. Кире, дека си? Фада. Айде, коги заспи сатаната, ела пиеме ракийк. Също от Мартин Стоянов. Кои имаме следващо меме. Обява. Търся мъж с средни домати и голям корнишон. Предлагам големи круши и малка слива. Това е земеделска обява, вече тя от Диана Хчиева. Земеделска обява. Имаме ли друго меме? Така. И аз си се обърнала към нея и си труп. И искам да умра. Да. Стилян Димитров беше. Това Веско Огнянов, друг. Да.
И все пак най-мъжкият празник си остава 6 май, Гергьоден. Всеки мъж поне веднъж в живота си е забивал копието си в някоя ламя. Я мата хари малко. Да. О, деде, така. Имаме ли друго? Как? Ето така. Изпратно на синито. Това е готино. Горе снимката е истинска, между другото. Наистина ли мога да се направи такова нещо? Да. Може, разбира се. Не, ето така. Как ги застава? Просто така му е дошла Това в само в северо-запада му има такава туалетна, гледай. Така му е дошла в фугата, виж. Такава съм пано, няма как. Броил по една плочка точно. Яде. Не вини празниците. Беше дебела и през юни. Това е изпратено от Мария Илиева. Не вярвам да е певица. Мария Илиева ни е пратила. Не вярвам да е от певицата, защото тя мисля, че е в Америка. Може да бъркам. И какво пречи ни изпрати? Следващото меме. Това не е лошо. Това ма срам да го Това от прочета. професор Чалъков е. Прочети го, той не е приятел. Здрасти, ама не ви е срам. Разсипахте тази природа и тя вече нема задръжки. А това какъв плод е според вас? Ами, зарзалка. Знаеш какво е зарзалка? Прасковка. Зарзалата не е Това праско, според- зарзалата е една голяма... Джанка. Като гледам листата е някакъв екзотичен плод. Не е Не от ми се нашите види, че географски е ширини. екзотичен. Имаме ли друго меме? То горе ти да го изядеш. Нека да видим първото меме, моля. Я ще и хувам утре. Къде ще и хуваш? Плевен. На мисия съм. На мисия си? Не, Иху! я не съм на мисия. Добро, музикант, че на събота не да почива. Да. Така, Нострадамус шамари котката си. Тук ли ще пикаеш, след малко ти... Ти бе. След малко ти бе, тук ли бе? Да, Нострадамус шамари котката. Тук ли ще пикаеш, след малко ти бе, тук ли бе? Да, хубаво. Човека вижда бъдещето. Огнян Димов. Да. Нека да видим следващото. Жена ми си направи маска на лицето и излезе от спалнята. Кучето не лае вече трети ден. Това също от Огнян Димов. Това си е, да, травма си е това. Погледни. Там, Аз мога и да запецна и да не говоря така. де ти има една дума, там може да си го бутне насекъде. Следващото меме. Дей. Дей. Това е причината мъжете да правят секс с отворени очи. Това е причината жените да правят секс с затворени очи. Това е също от Огнян Димов, благодарим му. Чай сега да опитам да го асимилирам. Това е причината мъжете да правят секс с отворени. Това е причината. Защото гледката е по-приятна. Тук е... Да, верно. Да, дайте нататък да видим. Заварията са му изтръпнали краката. Преди и никога. Изпратено ми от Огнян Димов. Преди и никога. По-скоро никога бих казал. Ти какво мислиш? От едната страна има много хубава момчица, другата жена си е... Преди... Всички жени са красиви. За всеки влак, разбира се, всеки влак си има пътници. Нека да видим следващото меме. Перничанин вози блондинка у Голфо. Искаш ли да ти пуснем Коиматико? Пусни го бе, аз слушам всичко. Изпратено ми от Огнян Димов. Браво на Огнян. Браво, Огнян. Следващото меме. Нататък. Може ли мимето? Кой се обажда? Приятел. Като приятел на приятел ще ти кажа, мимето може. Да. Добре, солидарност има тук. Да сложим кулминацията с Дей. Мимето може да си го бутне навсекъде. Да. Нататък. В момента, в който той си поръча фреш, а аз голяма Гроздова, разбрах, че от тази връзка няма да излезе нищо. Просто не гледат в една посока, Да, любовта е, когато двама души не се гледат в очите, гледат в една посока. Явно от тази връзка няма да стане нищо. Нататък. Гледат към Гроздовата. Селям алейкум, казал кумчо Вълчо. О, слава Богу, отдъхнали си 3 седмица. Изпратено ми от Огнян Димов. Саше, нека на този Огнян, нека да му правим някакъв подарък. Ние днеска забравихме да направим фанелка на един... Това беше много хубаво. Саше, изпратиме на Огнян Селям Димов. алейкум, казал кумчо Вълчо. Добре. Следващото меме. Прасенца. Изпратено е от
Това ще го приема лично. Обидно ли ти? Не, шегувам се. Много е забавно. Много е забавно. Между другото, аз съм виждал, това ми прилича на фония от туба. А нали сещаш Да, тези... ма какво му предназначението? Това примерно ще дойде височко. Това е само за началници. Това от Веска Огняно. А всъщност виждал съм тези по-малките, не знаеш, че са баритони. Да. 2-3. Цяла духова музика. 2-3 един до друг. За писуарчета. Аз разправял съм ти в казармата, като влезох и старшината, дето беше понеже музикантите ни пращаха едните в Плевен в духови оркестър, другия в Белене. Там също имаш духов оркестър и той ми вика, какво се завърши, аз викам фагот и той ми даде една бас фригорна и вика, почвай. Той не прави. Чакай да ти разкажа, поне се сетих от тубата баща ми, Да. като ученик в техникума в Видин. Едно време, знаеш, в такива училища е имало духови оркестри. Да, всички имаш. И той като по-здравичък и са му дали тубата. Няма не искам, няма не дей, те тубата и почва. Да. И прибрал се веднъж на село с тубата и баба ми, майка му, която е свикнала да слуша такива народни духови изпълнения, което е традиция в нашото село, му казала, Миле, ти понаучи ли някои неща на тубата? Той викал, целият репертуар го знам, готов съм. Тя вика, я нещо и свири да чуем какво си научил. Той взима тубата и вади щимовете на маршовете. Половин час. Пум. А тя ходи храни кокошките, нещо си. И след 30 минути тя идва и вика, ще почваш ли? Тя мисля, че той се разсвира. Няма ли да почва? Разсвири ли се? Браво. Следващото меме. Айде сега. Как да го кажа сега, Цвети, кажи? Не го казвам, не го казвам и мъгла. Не го казвам и мъгла, не се ли дигна до обед, не очаквай нищо убаво от деня. От Александър. Това, между другото, не го казвам, е много важно нещо за един мъж, че е чукна на дърво. Да. Това па не е дръвено. Виж, до обед. До обед, добре. След обеда вече няма смисъл. Има толеранс. Това не е изпратено от Александър Юрия. Следващото меме. Една позната събира за апартамент. Работи на две работи. На едната прави торти, а на другата изкача от тях. Тя е затворила кръга. Огнян Димов. Следващото меме. Аз, понеже не съм наясно, попитам. Тук има ли ред или се излагаме кой кога има време? От Огнян Димов. Последното меме. Добре. Кръчма във Враца. Келнер, това вино е мътно. Не, виното е смърт. Чашата е мита. Първото меме. Ако мъж и жена се гледат право в очите повече от една минута, или е на секс, или е на вой. Как ще коментирате това? Правилно. Добре. Следващото. Правилно ли? Еди, кой се създаде анкета? 5 минути. Здравейте, приятели! Майка ми има позната в Министерството на образованието и днес ми каза, че обмислили след извънредното положение да вкарат в училищата задължително изучаване на арабски числа. Вие как мислите? Трябва ли децата ни да учат такива неща? Пълен абсурд! 58. Вижте отдолу. Според мен е прекалено. Имаме си толкова хубави български числа на кирилица. Защо трябва да учим чуждите? Арабите ще научат и нашите. Както вика един приятел, докато нямаше Фейсбук, само семейството си знае, че си прос. Да, така е. Краси? Аз не мога да разбера. Буклук с 4 букви. Бивш. Пасва и 2 реда по-нагоре. Мъртво тяло. Да. Следващото меме. На бал младеж и девойка танцуват. Младежът пита, извинете, госпожице, защо имате цепки на ръкавиците? Това е последна мода в ръкавиците. Тези цепки са, за да могат да ми целуват ръка. Разбирам, всъщност моят шивач отдавна прилага тази мода в панталоните. Мали... Да, дай нататък. Браво, Веско. На абитуриентски бал.
това също не от Веско Огнянов, на абитуриентски бал: о, колко ти е убава роклята и парфюма ти. Почакай да ми видиш и бельото. Да. Хубаво е. Това е обичайният отговор на баловете. Не е вярно. Не е ли? Не при всички. По наше време не беше така. И по наше не беше. Какво по ваше време? Вие сте тук. Преди 6 години Да, сме ще завършили. много го отдавна се завърши. Последните 2-3 години е много популярно. Аз Така е. Той по имаше балове, нали, ходихме миналата година. Имаше Вашия български как беше. Супер. Като пофалиме някой Свърши- момиче, нали, всеки път това ни отговаря. Само искате, знаете ли новия лаф от миналата година? Имаше, то аз ми е малко грозно, ще го кажа аз, ама нали имаше един лаф навънка, духа като 0,5 набор. Не го знам това лаф. Върви с ето това. Стига, бе. Моля ти се. Моля ти се. Сега се забъзикат по този начин. Абе, не е по-добре да пуснем видеа на Сузи. На абитуриентския бал едновременно се сбъднали мечтите на Мишо и опасенията на майката на Цецка. От Веско Огнянов, да, абитуриентски хумор, така, нататъка. Виж, оператора се засме, гледай, само той. Виж. Следващото меме. Защо така бе биткат някои от колите с абитуриенти? Бързат много, защото колата е наета за 1 час само. Това е от Габрово ли е? Сигурно и от Враца също. Така. Абитуриенти споделят във Фейсбук: взел съм изпита по български успешно. Изпита по български успешно. Взел. Български. Сам. Успешно. Взел съм изпита по български успешно. Да. Добре. От Веско Огнянов Ели отново. български. Това Веско Огнянов днеска ни приби, баци. В токсикологията санитър много са. Да, бе, това в искам. този смисъл. В токсикологията санитър каза на колегата си: докарах още един абитуриент. Веско няма да изпрати повече. Веско, базикаме се, супер са мемета. Доста активен. Да, много е активен. Я? Докараха ни още един абитуриент. Че ти как ги разбираш, че са абитуриенти? Ами броят до 12 и повръщат. Не стига, че този човек само ни изпраща мемета, ти сега го каза, че ни приби и да ни изпраща мемета. Хубави са. Да, бе, за това. Следващото ме Абе, от Веско смисъл са Огнянов. виде. Празнуват абитуриенти. Един по някое време почва да крещи. 1, 2, 3, 4, 11, 12. 7-8-8. Аха, да. Питат го защо 8 два пъти, повтарял съм 8 клас. Браво, Веско. Веско веро ни приби. Мали, той изпраща още. Чакай. Краси ти си. Веско, чакаме те и другия път да ни пратиш. Прочете вие. И то не е... Да, вече ние сме се заласнали. Не искам аз да го чета. Абитуриент моли баща си: тате, може ли да ти взема ключовете от колата? Искам да се похваля пред съучениците си, че карам кола за 20 000. Ето ти лев и 60, каза бащата, и се пофали, че се возиш на автобус, който струва 200 000. Това пъщо ли си ще го прочетеш? Не беше... Защо откъде да знам? Ти като го прочете сега. О, това не е нищо. Не, сега Ти мислиш, че е почваме. нещо гадно, така Ние ли? почваме с историите, а вие сте нашата публика. сега. Имаме още едно. Проблемите на съвременния абитуриент. Дадеш 200 лева за риза, пуснат ти Миле Китич, съдереше. Имаме ли още от Веско? Имаме ли още от 200? Нека това да е последното, за да Що бе, завършим. Веско? Добре върват. Ало, Гошко, бабата се обажда. Какво ви се падна на матурата? Ами писахме за дядо Йордан Герака Бабо. Кое беше това, бе, бабе, че съм забравила? Йордан Герака Бабо е известен с това, че собствените му деца го поболяват и му разкатават фамилията. Бабе, това не е Йордан Герака, това е Али Реза. И нека с това да завършим. Браво, Веско!